приятели! Вие отново гледате телефонната игра на Риск печели, Риск губи. Аз съм Мира, а до мен, разбира се, са щастливците от миналата седмица, от миналият петък, които успяха да спечелят по 1 милион лева и сега с най-голямо удоволствие ще ви ги представя. Това до мен е Стоянка, която е от Мадан и сега тя ще ни каже как се е почувствала при тази невероятна новина. Здравейте! Здравейте! Какво беше усещането? Много изненадана бях и съм щастлива, естествено. Разбира се, че ще бъдете щастлива и аз бих била щастлива. За първи път ли получавате такава награда? За първи път, да. А вярвали ли сте някога, че точно вие можете да я спечелите? Не, обаче няма да откажа. Разбира се, че няма да откажете. Първото нещо, което ще направите с тези пари. Ще отида на море. Страхотна идея, а сега можете да поздравите вашите приятели и познати, които в този момент ви гледат. Искам да поздравя родителите си, приятела си, всички познати и близки, от които най-вече леля си. Благодаря ви. А нека да разберем сега как се е почувствал и Димитър. Здравейте!